Не, аз тук проверявам на Google Maps, Google Maps проверявам за това, тук за най-краткия път до Съветския Какъв е съюз. телефона? Нали оттам таковата Samsung Galaxy Ace S5830 или 5830 или 583.0. Не знам как точно е, ето го, то си го пише на Ултратънък. на екрана. Ултратънък е, аз показах на хората, нали, където казах, че съм доволен, нали, на промоция съм го взел. И за тънки Колко ви картата? 548. Телефона? Каква карта? SD картата. Не, той е 8 гигабайта памет. RAM ли е? Там, не знам, RAM ли е? Какво е? Бляк RAM. И викам, нали, да видя на Google Maps, той има GPS, мога да покажа, нали? Викам, тук Maps, пише Maps, да. Карти на английски, карти, Maps, карти. Да. Карти. Да видя най-прекия път за Съветския съюз, да видя. Да. Ти що ма снимаш, бе? И аз ще снимам сега. Така, готово. И аз те снимах. Прати ми. Включи си блутута. Не може ли на ММС? Може, има ММС. Искам да кажа, че телефона има ММС. Чакай. Да я намеря. Да. Ще е голяма снимката, ще трябва да я Колко ви урежа. държи батерията? Момент само. Меню. Батерията, аз съм казвал и друг път, на практика е вечна. Значи искам да видите хубаво. Е тука. Снимай! Тука. От 3 месеца съм го купил и не съм го зареждал телефона. Батерията държи. Не е паднала с една чертичка или деление или там как се казва. Промени ли ви се живота, откакто имате този телефон? Живота ми много се промени, откакто имам този телефон. Искам да кажа, значи аз така като си го сложа в джобчето, като съм на работа и като се качват мацки по ескалатора и като го видят, слизат обратно. Ако тръгнат да слизат надолу, аз веднага се скарвам се, казвам не, догоре и с ескалатора за надолу слизате долу, защото те натълпи. И викат, ще ма снимаш ли с телефона? Ще те снимам, бе, котенце, ще те снимам. И почвам да ги снимам, нали, така, такова. Те като почнат да се надигат поличките, блузките, викам, срамота за срамотите става тук. Викам, няма да се разголугъзват и такива. Моля ви се, аз тук сърцето ми, нали, то почва да тупти, нали, аз с колело съм дошъл на работа. Искам да кажа, нали, още от сутринта, докато дойда съм уморен, тичам напред-назад. Аз сега и жена имам, и си я обичам жена ми, и детето си обичам, и... Бабалъка? Бабалъка... Какво е бабалък? Той е тъст, бе, момче. Ти си млад още, не ги разбираш тия с работи. Тъста, значи искам да ти кажа, че на жена ти бащата ще ти е тъст на тебе. Бабалък е... То балък беше риба на турски. Балък беше риба на турски. Джингис, нали те, бе, моето момче? Ти ще потвърдиш. Не, че ти си балъка, само те изглеждаш, ама не си, нали? Сега познаваме се от толкова време, знам, че няма да се обидиш. Нали, аз една песен после ще ти изпия специално за тебе, поздрав. Какво говорихме? За телефона по принцип. Телефона по принцип е много добър, значи... Колко мегапиксела е камерата? 8 мегапиксела, кара от сайз леща, ето може да се види, нали, не знам доколко. Той твой телефон. 9 номер виждаме. Това е служебен телефон, нали, аз го оставих лично. Откъде си го взехте? За службата, значи казах на промоция, сега много ефтино ми излезе. Тънко, нали, тънък телефон на тънка цена. Точно, това му е девиза, значи. Тънък телефон на тънка цена. Ами промоционална цена, така, нали, от едно списание с промоциите съм си го изрязал. Ама съм доволен. От Технополис? Не, от Viva.com. Viva.com, значи да не го излъжа за юли ли беше или за юни. Не знам сега дали мога някой да ги намери вече тия списания. Те ги хвърлят по почтата хората и такова. Но ето, снимай, много е добър телефона. Има си всичко, както виждате. Не заема място, значи в задния джоб го слагам, в предния джоб.
Единственото опасно нещо е при пране. При пране става, бели съм чувал, Неводостойчив. аз си го пазя обаче. Слюда имате ли предпазна? Слюда? Да. Нейлонче, предпазна. Не. То е за... педалски работи. Сега какво да говорим? Слюда. Да. Кой се лепи слюди и такова? Да свършваме ли вече? Да приключваме. Ами добре, хайде, чао. Телефона е добър, аз казах.